Aslan TV Yambo. Se molhar e molhar-se até ver.
Шанкир специално за Янко и най-вече специално за батко Пандирот и специално за нашия обичан батко, който наистина за Пандурито, който наистина всички музиканти го обичат. Той е фен, големия фен на всички музиканти. За батко Пандурите специално я шага. И би не се куршувал нашия малки принц. И още би не се за Чачито, за семейството на Чачито, много специално. Фон ТВ Ямбо. Да, и върша специално за най-мощите Бургас. Алец, специално за мен Кучито, за нашия брат, за единствените хора, за първите приятели на Гюна и на Сурай и на Мамут. Алец и паката специално. Още Чачито достават 150 точки от Сърмен за Шакин. Айде, Шакире! Йобро-ло! Чекиз и Самет, ако обичат от името на Кръстинга, великият кръст е паката, моя брат, Кали Гигдан Цинга. Ага, айде, бълте все! Яли! Специално с Варненски Гюшек. Варна Гюшек, оркестъра. Айде! Айде, Варненски Гюшек! Обичаме всички музиканти го обичат. Няма музикант да не го обича. Нашия голям батко, голям респект. И малко продължаваме с батко Алито. Имаше поздрав тук, Бюлен Терсо и поиска.